Какво друго ви трябва, ако имате много верни приятели? Разбира се, жълто куче, което може да се превръща в каквото ви хрумне. Следва време за приключения с Фин и Джейк по Cartoon Network. За да спечелиш главоломната надпревара, ти трябва смелост, контрол над тялото и спортсменско поведение. Приготви се, защото пълна драма представя главоломна надпревара. Утре в 20:15 само по Cartoon Network. Нинджите ще се изправят пред най-трудното си предизвикателство. Ще успеят ли смелите войни да победят злия джин Надахан и небесните му пирати? Разбери в новите епизоди на Нинджаго, майсторите на спинджицу. Всеки петък от 15:55 по Cartoon Network. Ела на сайта на Cartoon Network Студио Въображение. Обиколи студиото и откри много страхотни игри, занимания и клипове. Вдъхнови се от творците и ни изпрати своите творби. Влез още сега онлайн на cartoonnetwork.bg. Дай живот на идеите си! Реклама. Реклама. Бързоходеца и койота. Железен план. Ще успеят ли Мордекай и Ригби пак да се забъркат в неприятности? Следва Парк Шоу. Трудно е да спасиш света. Особено като не знаеш какво правиш. Ще успеят ли новобранците да усвоят силите си? За щастие, Мем и Зен са тук да им покажат как. Супер новобранци. Утре в 18:30 само по Cartoon Network. В далечната страна, живееха двама приятели и авантюристи. Фин и Джейк. Джейк е приятелят на Фин. Един булдог, който може да се превръща в разни откачени неща. Той е велик войн и... Гача на корейско говорящ дъгоцветен еднорог? Фин, този изглежда пълен перко. Разбираш ли ме? Време за приключения само по Cartoon Network. Име, Бакс Бани. престъпление. Някои биха казали твърде хубав. Не, че сте глупав, просто изглеждате глупав. Не, че искам да ви обидя. Някой казват глупав, в смисъл на годин. Глупав, приключихме ли? Да не би да сте без панталони. Биби! О, божичко, стана катастрофа. Трябва да си разменим визитки. Какво? Този тип става, но аз искам да съм приятел с този тип.
Това е моето момче! Както завърших, не спирам да кроя планове как да разруша земята! Дано извадиш по-голям късмет от мен. Cartoon Network представя най-знаменитото куче в историята на киното. Публиката не може да се насити на смелите му каскади. Дамите не могат да устоят на изключителния му кучешки вид и невероятното му чувство за хумор. На какво се смееш, Скуби? Не беше смешно! Той никога не бяга от разгадаването на мистерии. Какво става? Заедно с най-любимата си банда детективи на света. Преживейте неговите приключения отново и отново. Само по Cartoon Network. Озвучен в студио Александра Аудио. А сега 4 нинджи спасяват Нинджаго в поредицата на Лего Нинджаго, господари на Спинджицо. Ще се спукате от любопитство. Аз също, защото не знам как ще свърши това. Както и да е, ще бъде много забавно с новите епизоди на Гъмбъл. Или не толкова. Невероятният свят на Гъмбъл. Новите епизоди утре от 17:55. Само по Cartoon Network. Мечоците винаги са пазили скъпите си моменти. Още от самото начало. Вижте как започна всичко в новите епизоди на Ние Мечоците. Скоро, само по Cartoon. Реклама. Озвучен в студио Александра Аудио. Ето няколко факта за зайците. Те са инструктори в поезда от световна класа. Световно известни фотографи. Обожават да се дегизират. И са сред най-добрите играчи на голф на земята. Или поне Бъгс Бъни е такъв. Виж как Бъгс е най-добрият заек на света в новите епизоди на Бъгс. Продукция на Looney Tunes. Всеки уикенд от 12:25 само по Бумеранг. Представете си различен вид предаване. Излъчвано от най-малкото студио на света. Голямото предаване на Cartoon Network. Ново предаване. Очаквайте скоро. Само по Cartoon Network. Можеш ли да победиш враговете си с силата на природните стихии? Разбери в Шаолински хроники. Време за приключения представя новата си колекция от епични моменти. Епични моменти, замръзнали във времето, на които с удоволствие да се наслаждавате до безкрай. Като окротяването на летящото нещо като гъба. Сладкодъвка и Марселин на лов за вредители. Рождения ден на Бимо. Съберете ги всичките. Чакайте! Не можете! Ако искате тези нови страхотни моменти, гледайте Време за приключения. Само по Cartoon Network. Реактивните момичета сладки ли са? По рождение. Огън момичета ли са? Понякога. Имат ли нещо общо с новото приложение Powerpuff Girls Flipped Out? Абсолютно. Powerpuff Girls Flipped Out. Налично за изтегляне от магазина за приложения. Изисква се покупка. Поискайте разрешение от платеца. Приложими са условията за използване. Ще се спукате от любопитство. Аз също, защото не знам как ще свърши това. Както и да е, ще бъде много забавно с новите епизоди на Гъмбъл. Или не толкова. Невероятният свят на Гъмбъл. Само по Cartoon Network.